Тази година в Международният арт пленер в Разлог участваха утвърдени автори и млади художници от България, Сърбия, Турция, Молдова и Република Македония. Изложбата, която подредиха, е своеобразна моментна снимка на сюжетите, които вълнуват съвременните творци. Различното този път е, че няма задължителна тема. Всеки сам прави своя избор. Всеки носи картините в себе си. Където и да отидем, ние пренасяме това, което е вътре в нас на платното. Това са така инспирации от света около мен, интимен екстериор. Нема име, устари не причам много. Моите картини нямат имена. Предпочитам само да рисувам. Летящата женска душа. Женска душа, да, моя душа. Оставям душата си на платното и това е всичко. Едно впечатление, което имам от в бяло, която е работата, което получих от прозореца си, това, което се вижда. А другата си е това, което въобще по принцип работи интериори. За этот пленер я работала мои сюжеты, которые обычно работаю от... На този пленер избрах моите сюжети, по които работя от 3 години. Те са свързани с детството ми в Молдова. Рисувам всичко, което е свързано с меланхолията. Това е моята тема. Чужденците са предимно млади хора. Това, което ме изненадаха е с една енергичност, с едно свободолюбие такова и тази цветност, явно, че такъв духа им. И да, наистина впечатлена съм. Аз специално тук направих бая работи. Аз ставам 3, едната, която е с едно автомобилно стъкло натрошено и 2 портрета на моите кучета, които едното куче е тук, другото няма. Защото смятам, че след като се тръгна там всеки да работи каквото си иска, смятам, че човек трябва да нарисува това, което действително му е скъпо и ценно, а на мен това са ми най-близките същества. Какво подарявате? На колонията инспирация има, бехме в Ковачевица. Ковачевица? Да. Ми се допадна местото и насликав една слика и му я поклонувам на господина, што ме покани на пленерът. Говорихме с Филин вчера, като гледахме колекцията, че ако продължават така, както те по 2-3 пъти на година правят, след 10 години ще имат по-добра колекция съвременна живопис в Националната галерия, със сигурност от всяка една галерия. За изминалите 7 години в колекцията на мецената Йордан Каназирев има вече над 400 платна. Като цяло те отразяват тенденциите в развитието на съвременното балканско изкуство. Голямата част от това, което правиме за художници, които също вече не могат да се движат или по някакъв начин на това трудно време искаме да помагаме точно на тази част от гилдията художниците. Този пленер е феномен за мене. Това е едни хора, които наистина са доказали себе си в своя бизнес и ние го виждаме това навсякъде изтъписващо, защото човек има самочувствие тук с това, което са направили. Тая хармония между архитектурата, между голфа, между природата. Тези хора имат и сетива към изкуство. Всеки случай ние тук живеем в един... живяхме и работихме в един малко друг от нашия бит свят. Свят, който е по-заможен, по-луксозен. И по този начин успяваме да се откъснем малко от това, което е бита ни и съответно да рисуваме може би по-свободно. Струва ми се, че цялата колекция стана много добра, много артистична. Не знам по какъв принцип Свилен Блажев е правил подбора, но понякога става, друг път не толкова добре. Струва ми се, че този път се получи.